И здравейте YouTube, аз съм Little Ninja и днес отново снимаме кандидатура за Waycraft. Това е третата ми кандидатура за сървъра. Ако и при тази кандидатура не ме приемат, вече няма да правя кандидатури. Така, нека ви разведа. Това е първата къща. Така изглежда отвън. Тя е малка някаква такава. Някои съм ги обзавеждал отвътре, други не. Така, тук няма нищо интересно. Даже не съм им покрил тавана. Това е честа. Така, тук има печки. Тук две легла. Нещо интересно. Тук. Това е замък. Нещо като малко укрепление. Вижте отгоре. Това са стъпала по принцип. Вижте как яко изглеждат. И гледаме. Ето тук има дупки, през тях може да се видим. Ето отпред вратата. Мисля, че се получи интересно. Така, отвътре, тук има enchanting table, тук тикви. Често е. Тук това диспенсера. Все пак е бойно, трябва да се биете тук. Така. What the fuck? Така. Тук имам две малки гъбени къщички. Ето, те вътре. Малки. С един чест, един бургерче на печка и едно легло. Това са някакви малки такива интересни къщички. Аз съм си правил такива в мъшрум байомите. Това е нещо като голям храм. Тук съм използвал колони. Cobblestone fence. Ето, отгоре. Голям е, доста се подреди. Тук е с фенс. Тук колоните. Тук, естествено, нали е храм все пак. Така. Това не е нищо интересно. Тук направих къща. Тавана не се получи много. Ето така изглеждат прозорците. Вижте, с гроспейне. Ето, много интересен начин за къща. Ето. Тавана не се получи много, но не знам. Така, ето отвътре. Отвътре не съм я обзавеждал, няма време. Даже тавана още не съм я покрил. Пътечките някакви странни ги направих нарочно. Това е осветителна кула, която ще ви покажа накрая на клипа. Това тук е трейчоп. Ето. Тук съм направил някакви като личица на крипър, но не станаха. Отзад са се получили. Мисля, че се е получил. Ето. Нещо като крипърче. Ето отвътре са. Ето как изглежда отвътре. Това тук е трейда. Тук е трейд 1, трейд 2, трейд 3 до 4. И тук е трейд B1, трейд 1B, трейд 2B, така. И е в тези дупки тук има вилиджери вътре. Вилиджери. Ето са вътре. Отваряте трейда. Естествено. Охо. Protection. Така. Сега нека ви покажа и осветяващата кула. Добре. Замъка през нощта малко свети. Ето, тук отзад през тези дупки. Ето е кулата. Тя е висока. Отвътре има тикви. Съм осветил, тук съм сложил като диванчета. Да се сяда. Ето. Те е няколко етажа. Ето, навсякъде една кула. Ето, и тук съм така, тук съм сложил решетки. Тук има тикви, осветява с тикви.
изглежда през нощта. Вижте тези стикви тук. Ето ги, те тук светят. Вижте колко як ефект се получава. Ето, това е моят world. Чето съм да се пусна на фар, да ми заредат чанковете. Ето това е моят world. Надявам се да ви е харесал. Бано ме приемат в с тази кандидатура. Това е последната кандидатура, която правя за сервера. Ако ме приемат в сервера на Boxer Waycraft, очаквайте по рейдс там. Ако ви е харесал клипът, може да се абонирате за канала ми, да дадете положителен вод за него. И ще се видим в следващия клип. Виждаме и тук.